Evo, ča se kada bi kaže, to nostalgijeta ni kara, s kolega tako i sme nostalgijeta ni kara da работим, mi nismo na minimalno će zaplatiti, tu kama nismo pensioneri, kretame. No, glavno nostalgijeta, što toliko z godini si rabotil, dal si od života si. Vama to je minimum, koliko допуска не да направим проект. Иначе, ако дойде един човек, не може да осъществи на проект. Най-трудните дни от 8 млада от 3-4 човека да гледат. Събота и неделя водиме ние и правим специално детско утро, въртим детска филмчета. Тая традиция и запазихме. Хората знаят, водят децата да видят кино. Останаха наоколо само тия кина, дом на киното. Одиван, който върти само на филмотечни филми и ние. Друго такова кино, не виждам, всичко мина вече на дигитална, а ние едва ли ще съберем пари да подменим техниката. Това е като стар москвич, който всеки ден иска или през ден потягане по някаква гайка и някой за да работят и не са много, това 60, на 69-та година трябва да пише някъде направено, до сега работят. Абе, докато се върти още лента, скараме, после ще му мислим. Има и последните останали, които работим на лента. Машината е Миопта 4, чешко производство, някъде 69-70 година производство. Целта е лентата, като тръгва отгоре, тук имаме, трябва да свалиме от светлиния и звукови адаптер да синхронизираме говори картина. Говора се осъществява чрез светлинна фонограма. На времето имаше и магнитни фонограми, нещо с това ги спряха, тъй не разбрах. И по-чисто беше, после ни дръжме. Работим с ксенонова лампа 3009, която е цел да даде светлинен поток, да освети екрана. Работи на 90 ампера. Тази професия обхваща няколко области на науката. Физика, механика, оптика също. Има протекционна лампа, има огледало, обективи. Младежките си години, като аз, като бях, аз изкарах и тази машинка. Това е усилвател. Това е лентата за 6 машинки. Правихме прекъсване. По същия начин. Тук работим с малки лампи. Ето ги. Ще ги какви са. Ами, това са машинките на 16 мм, които въртят същите филми, също с Богор и картина много хубав. Първите, които работихме в България с тях, бяха кинапи. Френски машини кинап. След което почнаха да влизат в Украина. Те имат 3-4 модела вече на Украина и нашите българските славянка. Всички са 16 мм, подвижни машини, така наречените подвижки ги наричахме. С тях е само за провинцията и къде да по площади, за честване, за събрани и т.н. Прибираме и стълността с цел да учредени им влияе температура, светлина, да изсъхва, да става ръвнива, да се къса по време на прожекция, защото има и такива случаи. Старите ленти бяха на нитроцелулозна основа. Не знам това дали са го чували още. И бяха горееми. Значи запалили са лента, отиде целият филм до това. Сердика с широк форматно го закриха. Църковски, всички хубави кина отидоха на кино. Нашето не можаха да го бастиса, защото е читалищно. Това е дарение от една учителка. Тя е парцела Енеан. Не е спирал да работи ни през войната, ни след войната, ни при демокрацията, ни след сега дявол знае какво е вече. Не е спирал да работи. Сега има няколко филмови къщи, от които взимаме филми. Питаме какъв свободен филм имат. От тези новите, които са излезнали, и те ни казват. Но сега, понеже много кина закриха, няма къде да ги пращат, сравнително по-нови филми ни дават. Тия, които си бяха старите киномани, в смисъл от млади до стари, те си обичат киното и си идват. Те хората си идват винаги на кино, младите обикновено, кога има училище, като избягат от час и се скатаят тук на топло зимата или на това,
Най-което стана да се гледа, това са музикалните филми. Музикалните, аз такива големи изпълнители, ние да кажем имаме още аржентински един Флорита Торес, във възрастта на любовта с Катерина Валенти, наши такива, които предпочитат музикалните филми хората. И комедиите. Комедиите се оставят на това. Екшена много бързо омръзна. А имаме много в наш музикален български. Две победи. Той е от някъде от 50-те години. А мисля, че така ми се е набило главата. Първият филм, де така ми допадна, беше Калин Орелов. Това е, как да ви кажа, наша техника, снимам черно-бели филми. И късно почнахме да правим цветни филми. Защото скъпо излиза, Калин Орелов, Подигото, това са българските първи филми, които правиха най-успешен филм и остана Героите на Шипка. Той е българо-съветска продукция. Дълъг, хубав филм с много техника, с много визия, с много ефекти. Ето, момент само. Не. Немите филми, Любовта и лудост, Грамада, тогава навлиза и кинематографа в България или апарата, който прожектира на тебе. Така го нарисува кинематографа, тогава нямаше озвучаване, няма говор. Отпред, ако сте гледали стари филми, пред екрана на пианото свири някаква мелодия и хората гледат според и това, което се развива на екрана. Това и музиката горе-долу е такава. Просто хората се вживяваха в действието, което става на екрана. Вживяваха се. Така, кои други? Словите Фенес филмите минаваха много хубаво. Немските с Гойко Митич, ако сте гледали всичките тия индиански филми. Освен с този Луидо Фенес ми изборвил, такива весели филми правиха французите. Само като им видим физиономия, те почва да смееме. Тоест възрастта се променя и визията или интереса към тематиката, която е, към сюжета. Младите години обичахме тези революционните, военните филми. Младите, като кажа ученическите, малките, когато сме били, 7-8 клас, това харесваме. После вече почнахме да се заглеждаме по други, да, с друга тематика, с друга това. И с годините, не казвам, променя са не само аз и хората наоколо, които идват приятели да ми гледат. През годините най-добри спомени си имам Димитровград, Кинодружба. Значи там то за времето, преди 70-те години още, имаше, просто балкона беше отделен с флексиглас, имаше масички, беше като кафе-кино. Хората, които си така по елита, на балкона взима, сядат си там, имаш сервитьори, сервират им. Те гледат филма, обаче това, което се говорят, едно друго не пречи на другите, защото беше така изолирано с плексиглас, целият балкон тавана додолу. И то беше най-такава. А най-романтичните ми години бяха, нали, 65-6 година, по селата, докато обикалях с малката машинка до това. Там бяха романтичните години. Там беше, как да ви кажа, да влезна кина жета от това. И киното беше в такава сходка, беше една авторитетна професия да прожектираш филми.